седмици, но и да не сте, ви питам сега, запознати ли сте с тази апликация, как ви звучи, добре ли ви звучи, тренирате ли, защото казаха събеседниците на Антон Чавдаров, призоваха лекарите да започнат да тренират, да видят колко е лесно и в 1 октомври да нямало хаос. Ами, здравей, първо да всеки работещ лекар в тази страна е член на Българския лекарски съюз, а пък аз имам удоволствието да съм член на управителния съвет на Национално сдружение на общопрактикуващите лекари и на Българския лекарски съюз. Покрай това имам доста ангажименти в преговорите и сме наясно с приложенията, с електронното изписване. Общопрактикуващите лекари отдавна работим електронни рецепти, отдавна изписваме електронни рецепти и сме наясно с всичко това, което се случва. Аз имам един така много основателен въпрос към създателите на наредбата и за мен лично проблема ще бъде и ще продължи да съществува. Защо? И в момента около 48% от медикаментите като антибиотици се изписват без лекарско предписание. Няма значение, било то било електронно, било на бяла рецепта, а могат да се закупат директно в аптеката. Тази наредба, която предвижда това нещо да се извършва в момента само по електронен път, не променя възможността рецептата, съществувайки да, то ще е в опис с рецепта, но не променя възможността на пациента да си закупи от аптеката медикамент без рецепт. Тоест, на практика, ако трябва да обобщя момент само... Това е отворена само с възможността, ако това нещо се докаже, че отпуснат медикамент без рецепта, да има глоба за аптеката. Няма забрана. За да има ефект по отношение на тези медикаменти, които ние говориме от едната страна антидиабетичните, че са в недостиг, а по отношение на антибиотиците, че човек не бива и не може да се лекува сам с антибиотик, защото това се нарича лечение, лечебния процес го извършва лекар. Те и затова имат и общи думи тези, общи корени тези думи. Защото те трябва да бъдат извършвани под лекарско предписание. Така създадената наредба променя това, че аз няма да изпиша бяла, ще изпиша електронна рецепта, но кой, как, какво и как ще закупи от аптеката, остава възможността само да бъде наказан сега, глоба. Извинявайте, ама от всичко това, което изредихте, да ви кажа честно, аз правя извода, че тази промяна, тази наредба на практика не решава по никакъв начин проблема, за който не говорим. Не. Защото трябва да стане промяната така. Има електронна рецепта, отваря се. С електронната рецепта се отваря приложението на аптекаря и той отпуска този медикамент, който аз съм изписала. Да. Или ако съм дала възможност за замяна, съм дала възможност за замяна, верифицира лекарството, което е изписано и затваря програмата. Да няма възможност да се продават лекарства без рецепта. Каквато в случая ще съществува електронно. Окей, нас не ни пречи и не ни плаши това да изписваме медикаментите, било то на хартия, било електронно, ние го осъществяваме след преглед. Сега, само че проблема съществува с това, че няма категорична възбрана или смисъл входа за отпускане на медикамент без рецепта, продължава да съществува. Разбрах. Защото това, дали вие ще си купите медикамента, ми ако в този момент няма някой контролен орган, няма да ви глобят. Няма съществуваща забрана в този смисъл като ефект на програмата. Въвеждам в програмата на фармацевтите невъзможност да се отпусне медикамент без електронна рецепта и тогава да, ще има действие на наредбата. Но в момента тя не е създадена така. И в момента всеки, който иска, ще може да си закупи медикамента от аптеката без рецепт. Общо, взето без никакъв проблем. Проблема, който имаме с недостига на лекарства, няма да се реши. Сега, обаче... Да, момент. Доктор Никова, разбрахме. Да, кажете ми обаче още нещо, тъй като знам, че и времето ни е ограничено, имате и пациенти, които чакат навярно вече. Кажете ми, недостига, този проблем за недостига на лекарства се корени при фармацевтите, защото заговорихте за налагане на глоби на фармацевтите, които продават свободно лекарства, или и някъде другаде? Вижте, свободната продажба крие сериозните рискове. Ние непрекъснато говорим за това, че в края на краищата в рецептата съществува едно реципе, което означава изпълни дай. Имаме такива отношения.
Тя не е просто място, където вие си закупувате нещо и не би трябвало да бъде. Моето уважение към колегите, с които ние работиме, но да, наредбата трябва да бъде създадена така, че това, което е с прескрипция, това, което ние казваме нареди и дай, да бъде така. Да не бъде на свободна продажба, която да бъде само с глоба, защото много са рисковете и много са проблемите. За пациентите говорим основно, защото на мене всеки ден ми се случва да видят хора, които са си закупили някакъв медикамент и са се лекували по абсолютно неправилния начин. Вирусни заболявания се лекуват с антибиотици, крайно погрешно. Стига се до осложнение, защото е неправилна терапията, или е неправилен курса, или е неправилна дозировката, или няма контрола на това. Ако трябва да обобщим на финала на разговора... Което е в дисонанс с всичко, което той примерно пие. Защото не всеки медикамент се понася с останалата терапия, която има пациента, а той, закупувайки от аптеката, отсреща колегата, не знае какви са хроничните заболявания и какво взима допълнително този пациент. Съвсем наскоро ми се случи жена, която след закупуване на такъв медикамент направи тежък стомашен чревен кръвоизлив. Хубаво така поставяте вниманието на пациентите. Ние също като пациенти трябва да имаме предвид тази практика. Кажете ми обаче, понеже сме на финала вече на нашия разговор, последният ми въпрос към вас е как трябва да бъде разписана тази наредба, за да бъде действаща? Да обобщим всичко това, което казахте досега в едно изречение, защото е много хубаво, че повдигаме въпроса сега, по време на общественото обсъждане. До 1 октомври може да се направят конкретни промени, които да позволят по-лесно и по-ефективно най-вече да работи тази наредба. Категорична забрана да се отпускат тези медикаменти без лекарско предписание, която е заложена в софтуера на фармацевтите. Невъзможност без рецепта да бъде отворен софтуера, да бъде отпуснен медикамента и да бъде верифициран. Ако няма рецепта, да не може да бъде отпуснат. Това е което трябва да бъде заложено в тази наредба, за да може тя да стане действаща и да изпълнява предназначението си, а си реч ограничаване на закупуването на медикаменти без прескрипции. Благодаря ви, доктор Николова. Успешна и спокойна работна седмица да имате. Доктор Гергана Николова, член на управителния съвет на Българския лекарски съюз и общо практикуващ лекар. Продължаваме с една реклама, уважаеми зрители, и влизаме към останалите теми.